Преди рекламите, групата осигури прехраната си за следващата седмица и то с голям успех. При подготвянето на списъка с храни и напитки, сред желанията на участниците имаше любопитна поръчка от Александър Сано, който не пропуска удобен момент да демонстрира чувството си за хумор. Това, което не подозира, е, че продукцията ще удовлетвори неговото желание. Участници, след днешния лов, вие подадахте списък с нужните ви продукти и пособия за следваща седмица. Всички те са любезно осигурени от продукцията. Освен храната си в склада, вие ще откриете и допълнително устройство, което изрично бе изискано от човека, който попълва списъка ви, Александър Сано. И в политическия, и в социалния, и в личния си живот, ние българите често настояваме и се борим за неща, които не оценяваме. И не желаем. Но вече сме получили. Надяваме се, че като отговорни граждани ще дадете добър пример на България и ще използвате по предназначение всяко едно от нещата, които сте поръчали. Поздрави! Аз друго не съм поръчал. Аз го писах списъка. Надуваема кукла, презервативи и лубрикант. Той ми го каза на моя етап, но аз го написах. Оценявам чувство ви за хумор. Не мога да обясня на дъщеря ми в тази възраст, защо за мен е майка и за пластмаса. Това няма как да стане. Добре, ще надуваме и ще я кръстиме. Това е достатъчно. Добре, отивам да си доготвя куклата Кети. Ама трябва и да обясняме, защото тя ще е гола. Чакай, също си. Ще внимавам, какво си пожелавам вече. А! Ана! Ана! Александре? Той да я въведе. Тан-тан-таран! Тан-тан-таран! Това няма да е кукла. Първа среща, Саша. Така ли си го представиш? Това ще бъде една съществена част от кукла само. Представях си го по-романтично. Какво е това? Госпожо, ти чакай там да си оправя омлета. Да я отвори. За шара отвори. Чакай малко. Све ще захвалям вино на нея. Абе, това може ли да е тако? Дай да видим. Гол е хет. Я да видим. And rub. Охо, айде. Айде. Това таси си. Това си си кетч от 80-те години. Не, много е ретро тая. Не мога да с тази аз нищо не да. Айде да виж кукла. Я да я видим. Да бе, кукла, кукла. Чакай, чакай. Да не се използва от лица под 38 годишна възраст. Нямам толкова. Нямам толкова. Нямам. Само подцеп е на толкова. Кукла, кукла. Костя, Костя, както и стриптизорката, предостъпвам ти слава. Имате право да я надуете. Саше, гледаме Хана и почваме. Така, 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 така. Знай с Хана, бе. Саше, ела да видиш Хана, бе. Е, тя е черпогащик, бе. Бегито тук става мелка. Има и как се използва даже. Саше, има и опътване. И има опътване на български. Саше, запознайте се поне. Хана, Костя, Костя, Хана. Запознайте се, тя за теб е дошла. Не, хора, мое си. Ужас. Отнесе това така. Виждали ли ще си паснете? Ще си трая зверски препоръчките. Виждали ли по размери чисто ще си паснете? Не, тесничка. Изчезвай. Изчезвай с това нещо тук. Ще напием Емил и той ще употреби. А, има и друг отвор, май. Къде е? Е, сигурно има и друг отвор. Да, гледай, гледай, как гледат двама. А, те тука? И има дука. А, ей, продукцио. Добре. А, има и третия два. А, има и уг***. Ей, да, заема и уг***. Трикацка работа! Що? Не трябваше да те слушам, като ми каза да я пишем, но аз записах! Това ще е картицата. Ще ви дам една много добра идея, която ще я взаимствам от един филм. Не, не, по-добре да е... Не, не, не. Е такъв е вариант, е така. Не, не, не. Е така е вариант. Грубо, грубо. Трябва момичета по един сутиен и едни прашки да дадете и ще облечеме. С плит на главата. Боче? Много е грубо. Сутиена от тебе. С моите неща няма да се гаври. Емко. Не, Еми. Точно ти не дей с пиявиците, моля ти се. Не дей. Направи ме мръсница. Гелета. Де бегава? Буче. Изплискава в легените отдавна и там. Дема? Бе. Бега от тука.
Мани! Мани, тау пия! Тау пия, бе! Русо пия! Много ти се събра тия ни, но жени дойдоха заради тебе тук. Направо ти се чувствам. Много плоска, бе, майка му. Абе, я надвипаше. Аз мисля, че Емо е хвърли око. Дале? Саша, видиш къща, напънеме тук пред вас. Да видите, мъже, колко ви ценим и обичаме тук. След това не виждам къде останат тези поръчите ми презервативи. Аз не написах рубрика. Казах ти, че ти трябва да я уважниш. Не помниш ли какво ти каза? Виктория тогава прави с господин. Добре, спокойно, аз ще помогна. Приятел, приятел, в нужда се познава. Ще я поцелувам малко. Та-дън! Таран, тадан, тадан, таран, таран, таран! Торе, аз само се правя. Аз ще си госпожата. О, и на нея ли вече викаш госпожата? О, о, имаме напредък, имаме напредък. Имаме си нова съквартирантка. Маленький. Таран, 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 таран. И запознайте се с Орнела! Ау! Ти турбо пката! Ти турбо пката! Някой си да си поръча мъде! Ако до сега съм си падал по руси, сега вече никога няма да ни бъда поръча. Я, беги при Сашо. Сашо, чуче си актьор! Лубрикант, да, големо! Санди! Две кила с лубрикант са вкарали. Карали са и лубрикант, виж. Санди, моля тебе, човече. Нека се запознаем. Дай, цулуваш. Гомас! Чакай! Али, гледай, Коцев, он се е подготвил. Коцев, ти се е подготвил, бе. Какво мислиш? Прекалено си ми лесна, обличи се първо. Ради се във вид. Твоя съм лакостя. Цялата. Пред всички тунели. Костя, чакам те! Хана, не мога да се сдържа. Айде, Костя! Костя! Гола жена те чака, бе, Костя. Гола жена. Костя, гола жена те чака. Не мога да й откажеш. Коцев на тратия. Добре, чакайте, наистина. Добре, що остахте доле на земята, са жена? Чака, Костя! Ще те турам тук малко да седнеш и после ще ти обърна внимание. Появата на новата гостенка в базата повиши настроението и даде повод за редица закачки. Въпреки че Сано се дистанцира от нея, Евгений Иванов услужливо му я достави на най-подходящото място.